Здравейте отново! Клиентите на eFarm растат, а както знаете и както сме казвали много пъти, за нас е най-важно контакта с нашите клиенти. Затова в програмата добавихме ето този бутон, с който лесно може да изпращате вашите въпроси, запитвания или предложения към нас. Просто напишете някакво заглавие, добавете някакъв текст и ни го изпратете. Ние ще получим вашето запитване и ще ви отговорим възможно най-скоро на имейла, който сте оставили. Освен това, ние добавихме и профил на eFarm във Facebook, който може да намерите на началната страница на eFarm. Така че заповядайте и там, може да задавате и вашите въпроси, да поствате вашите предложения на стената на Facebook. Уверяваме, че всяко едно от тях ще бъде взето предвид. Това е за сега. До скоро!